Индустриализацията на благотворителността се е превърнала в някаква болна шега, хора, нали разбирате? Това е система, създадена да държи бедните бедни, докато продава илюзията за състрадание. Моята цел не е да критикувам самата помощ, а да преосмисля начина, по който помагаме. Споделям идеи как мога да разчитам по-малко на системата, нали, в моето съдържание, защото ако всеки правеше това, тогава съществуващите предпазни мрежи наистина биха могли да изпълняват предназначението си, да променят животи, вместо да управляват бедността с цел печалба. Всичко по-малко от това, бъди честен със себе си, е просто маска за твоето его. Изпълнението аз направих разликата, което подхранва гордостта ти повече, отколкото лекува болката. Това не е насочено лично към теб, въпреки че предполагам, че е така. Но начин на мислене, в който всички сме били обусловени, което е една шибана илюзия. Добър ден!